Здравейте, младежи! В днескашното видео ще играем Rocket League. На различни модове. Рандом модове. Ето го първия мод. Speed. Не знам кой ще бъде това, ама ще бъде някакво глупоство. Я? What? Топката е много бърза, обаче What е? Това е като волейболна топка. Да. и сме по-бързи някакси. What? Брат, толкова успеем да вкарам един гол, ще бъде хубаво. Това не те го беше казал. Как? Ти не може да се вкара. Казвам, че тук е невъзможно да вкараш гол. Освен ако не е по земя. Ма по земя пак е И да тъпо. справо към ръката и просто посъщне. Да. Оу, фейка. Майко. И така хората смятат много Тъп. странен. Трябва да му се свикне. Ще се играем. Коментарите се излишни пред така мап. Не ни хейтете, че сме слаби, ние не сме слаби, това мап е тъп. И се... Сега чакам центрирането от малкия тенис. Оу. И това мисля, че ще бъде гол. И това не е гол. Но няма как да се центрирате сами, защото всяко докосване на топката е 50 пъти по-силно от нормалното, както виждате. Това е невероятно! Гол! Първи гол! Добре, продължаваме. Ей, така се почва на този мап, мисля. Сега, центриране, както виждате, топката е по-голяма. И по-гадна. По-червена. Ей. Ей. Как мен не гръмна. Запис. Свикнал съм! Запис. Запис. Така гол гори. Матео, ти си свикнал на този мап, ти си го играл сигурно. Този мап сигурно си го играл. Така, този мап, освен да се научиш как се прави във въздуха по-добре, нищо друго не може да се научи. И да научиш законите на физиката. Също помага. Въпреки че това е добра възможност. Ей! Сак! Сак! Сабиенс! Брат, свикнал съм! Много е тъпата игра така. И за една минута ще успее ли Денчо да кара голове? Тео, това беше перфектна възможност, но Денчо не стигне. Да, невероятна възможност! Срещу! Топката се пусна! Противник не. Запис.
красивия гол от страна на Денчо. Майко, какъв красив и елегантен гол беше това. Това, ако не беше най-красивия гол в света, не знам. Не. И както може да видите, Пукър... Аре, сега отново ще правим рандом. Обаче някой по... Продължаваме с втори мод. Нека да видим. И ако дадете лайк, и ако направите всичко такова, ще направя още едно видео, в което играем ранг. И троля то педерас. Отново рандом мод. Нека да видим. Още един рандом мод, пуска Теодор. Някаква тъпа игра ще играем сигурно сега. Вече сме играли за жалост. Шегувам се. Нека да видим. Интересно, определено е интересно в такъв странен мап. Сега ще видим. И какъв ще бъде този мап? И явно. Какъв е този глупав мап? И топката може да се върти. И пак е по-голяма, нали? Момчета и момичета. Същото, просто по-тъпо. По-завъртане на топката сега. Физиката на играта не позволява на Теодор да кара този красив гол. Вижте какви завъртания прави този чукондур. Чукондур. Сега хубава възможност! Топката се върти като хубава. И се забавя в същото време. Както се забавя новата книга на Adrian Wayne. За любителите на книгите игри, които сме и ние. Сега хубав фейк! Продължавам следващата. Говоря глупости, аз съм 5 годишен. Ти си 5 годишен чукондур. Брат, само в една книга, дето пише чукондур. И ние се смяхме като някакви глупаци, дори не знаехме какво е. И каква прекрасна възможност! Ново завъртане и гол! Шегувам се. Мразя играта. Тя е негърска. Да, то те и пада. И какъв прекрасен гол от страна на Денчо. Взимам един пулс. Връщам се на врата. Удари, пропуск, отново пропуск. Дали това ще е късметлийската игра за малкия Денис? Или той отново пропуска? Сега няма рядно завъртане на топката. Удар. Няма удар, шегувам се. То малък чукондур ми открадна буста. Не си забавя. И какъв прекрасен гол от страна на Денчо. Този мап просто не е за мен. Вижте какъв баланс е гол. Точно като Сега! Сега! Кога? Завъртане на топката! Какъв невероятен гол! Това
Това буквално просто докосна вратата и вече се вкара. Погледни. Важно е движението на топката. Теодоси в момента усеща какви ритматични удари трябва. Какво спасяване на малкия кондур. И да видим. Топката се върти, но Тени не можа да се завърти. Както топката. Какъв сейф само направих. Какъв сейф на малкия кондур. И какъв прекрасен гол. Признаваме си, това е единствения гол на малкия Денис. С хубаво завъртане, нещата просто се получават на тези малки. Ето, хубаво завъртане. Но Теодоси уви не може да оцели топката перфектно, че да я вкара. Такъв малък И какво спасяване! Какъв невероятен майко, виж ще да бъде гол. Завърта се като един кондур. И какъв прекрасен възможен момент за Теодоси да вкара. Прекрасен кондур. Има назад да си, ако знаете. Не ми се виждате. Да, ми завиждате. Какъв прекрасен чукундур имам в моята стая. Мале, 3-1, унижаване. Ей, кондур само викай. Хубаво завъртане! И епик сейв от страна на Денчо. Сега завъртането не е толкова хубаво, но да си признаем, това ще е уникален гол. Ето това, точно това. Което Теодор го мисна. Ако искате да гледате новите новини на BTV Cinema. Малък чукундур пропусна този перфектен шанс да вкара. Но уви не може да вкара. Тя се върти като речи. Уви на Теодор графиките. Това е физика, просто физика. Просто физиката на Теодор днес имаше двойка по физика и нещо не му върви. Дори няма физика. Да, той дори няма физика. Но пак аз ходя на допълнителни уроци по турски. Там учим физика по турски. Турски по физика. Физика по турски. Я дай следващ мод. Следващ мод! И трети последен мап за днешното клипче. Нека да видим какво ще ни се падне. Ако искате, може би следващия път. Как ще направим? Какво ни се падна? Добре, виждаме днешния мод. Последния. О, виждаме, че топката е едно яйце. Какво е яйце, бе? Цялото топката е много бърза, лека е и много се топка. Нека да видим, майко мила. Това ще е един интересен мод. Все пак топката е едно яйце, което се топка изключително много. Сега хубаво да е какво пускане само. Автогол. Няма автогол. Интересен е този мод. Сега Денис го пуска. Пуска и пак Денис. Какъв прекрасен гол с моя страна. Много баланс гол бих казал. Просто Точно като тебе. неговият късмет беше късмет. Сега нека да видим топката се сблъсква. Изключително много.
Как да стане информация? Как да стане? Просто вкарва си на празна врата и това е. Защото то Теодор не може да отсети топката. Ето, същата ситуация, но на мен топката ми се топка 5 пъти, но първия удар. И така резултата за 2-1 за малкия Денисчо. Тя си най-фънито във всичките ми видеа. Те очакай. О, такъв автогол! И какъв гол от страна на Дени. То дори не беше мой, ама пак да кажа. Какъв късмет има това момче днес? Погледнете колко красив и елегантен гол вкарахме. Какъв късмет? И това може да бъде четвърти гол! Души за ме ти разпиле. Всички кажи, че си... Тук искам в коментарите да напишете този гол беше ли лък. Ако сте стигнали. Искам да напишете хаштаг лъки в коментарите, ако сте стигнали. Да, беше. И аз вярвам на моите мен. На моите. Салито дебело, защото кажа. И това не е гол. За малкият Денисчо, фейк сега. Хубаво подскачане на топката. Удар и невероятно спасяване. И какво невероятно сейване. Признаваме си. И какъв е! Това можеше да е четвърти гол за малкия Денис. Но, уви, късмета не е на негова страна днес. Малкият Теодоси се опитва да оцели топката. Оцелва топката, но уви, няма да го вкара това нещо. Искам. Кой ще ни трябва, но това спокойствие просто няма. Не. И ето го това спокойствие, за което говорим. Резултатът е изравнен. Хаштаг равни коментарите, защото той е много слаб. Който спечели от този матч, печели днескашната игра. Защото за сега резултатът е 1-1. Оп. Това атака сега на малкия Денис. Невероятно спасяване от малкият Теодосчо. Топката просто подскача като едно яйце. Извинете ме, като не е яйце. В същото време знаки те. И какъв невероятен гол! Но това беше пропускане за жал. Момчета и момичета. Ето го гол. Сега хубаво отблъскване. Бам отново отблъскване. Бам отново отблъскване. Така е цяла игра. Хубаво изчистване, бей! И това е добро спасяване, наистина признаваме си. Малкият Денис спаси топката по изключителен начин. Сега отново възможност. Но отново пропуск. Тази игра Манчо. Отново няма гол. Имаме се рикошета, отново рикошет. Сега удари гол! Резултатът е обърнат от Теодос. много лъки, но все пак го признаваме, понеже сме приятели. И аз признавам, че съм благодарен на моя треньор за всичките успехи, които постигнах. Благодаря му изключително много, Който е... който е Методи. Хората учуме ми това. Невероятно е много.
моята кариера. И ето, че учителят побеждава. Ученикът побеждава учителя си. Сега последна възможност за малкия Денис и това е победа за Теодоси малкия, който побеждава своя учител в турнир по карти. И дарова ви... Тео, кажи аутото, да излезем от този клип. И това е от това клипче, казвам ви, това клипче беше много интересно и чао. Довиждане! Довиждане, младяци!